Добро утро, Бургас! Четвъртък, 4 юни, затопля се времето. Както обещаха синоптиците, вървят нагоре температурите. Днес максимални около 25 градуса на някои места в по-южните части на страната, но не Югоизточна България. Ще бъде дори до 28 градуса максималната температура. А температурите ще продължават да растат и при нас по Южното Черноморие. В събота и неделя вече ще става заплаш, така че можем да очакваме и много гости в града на плажа. Какво става по плажовете? Една скандална тема отново. Отново за пореден път строеж, който пък се оказва, че не бил строеж, по оценка на така околната среда и водите, хората, които отговарят да опазват околната среда и водите, и брега, и плажа, и дюните. Отново така с едни неясни оценки и едно неясно заключение от проверката, която се извърши на плажа Елепу вчера. На един доста голям строеж, те изказаха заключение, че всъщност това не е строеж, това е брегоукрепване. След малко ще видим повече в новините, предстои ни прегледа на печата, както и едно интервю с заместник-кмета Йорданка Ананиева по повод приключилото първо класиране на първокласниците с подробности, макар че ще видите и репортаж новините. Подробности за това какви най-често грешки допускат родителите и как да процедират сега от тук нататък, след като вече са обявени резултатите от първото класиране и знаят дали тяхното дете е прието в желаното училище или пък ще трябва да посочат друго училище за второ класиране. Останете с нас, започвам с новините. И с проверката на плажа Алепу, спешна проверка, там беше предизвикана от строителния контрол, където разследваха дали наистина има строеж на ваканционен комплекс край защитената местност Блатото Алепу до Созопол. Първоначално проектът е започнал като укрепване на свлачище, но втори етап включва 4-етажен хотел за 500 метра от резервата. В две защитени зони попада въпросния строеж, който в крайна сметка оценката на строителния контрол, не на екоинспекцията. От екоинспекцията, разбира се, също дължат позиция по темата, но оценката е, че там няма строеж. Да видим. Няма нарушения при строителството на плажа в Алепу. Спешната проверка на РДНСК и община Созопол започна след сигнали в социалните мрежи за строеж на ваканционен комплекс край защитената местност Блатото Алепу. Проверката установи, че това не е хотел, а брегоукрепително съоръжение на свлачище. То е изградено в съответствие с строителните разрешения, издадени от община Созопол през 2018 година. Четирите нива, които са изпълнени, не са сграда, са строеж. И само по себе си това представлява укрепително съоръжение. Така е отразено в проекта, единствено и само стоманобетонова конструкция. Обемите, които виждате, не представляват стаи. Което е издадено към 2018 година и това, което е изпълнено до момента, няма разминаване. Това е само една сурова конструкция, както виждате. Бетонна, стоманобетонна, масивна конструкция, която играе единствено укрепителна роля на този етап. Втората част от съоръжението ще започне да се изгражда едва след като геозащита направи експертна оценка на брегоукрепителното съоръжение. Когато мониторинга установи, че свлачището е укрепено и реално няма проблем да се продължи с втори етап, тогава ще се стартира втори етап. Припомняме, че в началото на месец януари миналата година общината спря строежа по настояване на началника на Държавния строителен контрол. Тогава беше извършена проверка, при която не бяха открити нарушения. След това стана ясно, че строежът ще бъде извършен на два етапа, като вторият предвижда изграждането на хотелска част.
Взрив е избухнал в завод за магнитни дискове край Пазарджик. Изминалата нощ има пострадали двама души, настанени в клиниката по изгаряния на УМБАЛ Светия Георги. Един от тях е с доста сериозни обгарания. Има и опасност за живота му. Неизправност на машина в леярния цех за изработка на заготовки е довела до избухването на този пожар. Гасили се от пожарните, две линейки, екип на полицията, въобще доста сериозен инцидент. Здравният туризъм може да удължи летния сезон у нас, а след епидемията от коронавирус най-засегнат финансово е именно туристическия бранш. За да спасят бизнеса за някои от спа и уелнес хотелите в Несебър, вече се започнали подготовка за посрещането на чуждестранните туристи, дори след края на летния сезон, с цел вече здравен туризъм. През следващите 6 месеца няколко хотела в най-големия ни курорт Слънчев бряг могат да предлагат на гостите си резервации и през есента за балнеолечение. Целта на индивидуалните програми е това да не се конкурират отделните хотели, всеки да си има своята таргет група и да не се преповтаря това, което се случва към традиционния вид туризъм. Медицински експерти са категорични, че морския климат и въздуха са изключително лековити за хора с хронични заболявания. Хора, които не са тежко болни, които са в хроничен стадий на някакво заболяване, но които биха могли да използват чудесните дадености на община Несебър. Собственици на балнеохотели в Несебър заявиха пълна готовност да настаняват чужденци с цел здравен туризъм. За целта обаче им е необходим квалифициран персонал. Много млади хора с такива възможности и образование, които бягат обаче навън, защото тук не се цени. Слънчев бряг ще се развива и спортен туризъм. Очакванията са още в края на лятото десетки чуждестранни отбори да тренират и почиват именно тук. Дали футболни, дали хандбални, дали волейболни, да има на тази територия, тъй като ние притежаваме плажове. На тези плажове стават страхотни турнири. За да се развие успешно лечебният туризъм, от туристическия бранш ще търсят подкрепа и от държавата, и от здравната каса. Една малко изненадваща класация, може би за бургазлийче. Бургас се оказва сред по-сигурните места за шофиране в Европейския съюз. Класацията е, която поставя, че България е втората най-опасна за шофиране в страна в Европейския съюз след Румъния. А в България обаче Бургас, София и Перник се оказват сред сигурните места за шофиране. Някъде в средата на класацията сме с около 436 катастрофи през миналата година. Повечето, разбира се, са през активния летен сезон, когато тук в пъти скачат и посетителите, хората, които живеят и шофират на територията на Бургаско. Навсякъде ли в България риска да попаднете в катастрофа е еднакъв, са проверили в анализ на статистически данни на МВР и НСИ, Националния статистически институт за миналата година, като посочват, че това не е опит да се установят къде живеят добрите шофьори и къде лошите. Някои регистрационни номера се ползват с по-лоша репутация, но статистиката не може да потвърди това. А по-скоро става въпрос за интензитет на трафика и за добре организирано движение, където в Бургас явно се постига някакъв баланс, защото при един доста интензивен трафик, най-вече през лятото, пак повтарям, се отчитат не чак толкова голям брой тежки злополуки. И сега от втората матура, която се проведе, най-много ученици пожелаха английския език за втория си задължителен зрелостен изпит. Следваща по интерес беше биологията, въпреки че е доста труден предмет. Втори номер на втори вариант на теста, вариант номер 2, беше изтеглен в Образователното министерство за матурите. Да видим още. Общо 37 116 зрелостници от цялата страна се явиха на втория задължителен изпит. Всички ученици и от анкета на канал 0 посочиха, че са избрали английски език за втората задължителна матура. Какъв избор направихте днес за матурите? Английски. А защо избирате английски? Не е лесен, ме е интересен.
за това. Какво мислите да учите за напред? Ще опитам в Симеоново за полицай и за пожарникар, ако не в НСА спортната академия. Ще е нужен ли английски? Не. Английски език. А защо точно английски всички избирате? Аз избрах английски, защото в принцип не ми трябва друга матура за кандидатстването и реших да е това, за да мога да изкарам по-висока оценка. А беше ли нормално всичко след дистанционното обучение? Да, по-английски да. Не трябва чак толкова голяма подготовка, но че всичко беше наред. Матурата не беше трудна. Английски. Защо точно английски? Ами на мен лично този предмет ми е най-лесен. И за това. За какво ще го използвате за напред? Какво ще учите? Ами най-вероятно ще ми трябва за изпитите, които са в Софийския университет за кандидатстването. То сега е без изпити там. Да. Но за оценката? Да, за оценката. Лесно ли беше? Как се справихте? Ами, мисля, че беше лесно. На мен лично ми беше лесно. Английски език. А защо всички избирате английски? Защото е най-лесен. Английски. Всички избирате английски? Да. А защо? Защото на мен ми е по-лесно лично. Какво ще учите за в бъдеще? Ами, насочил съм се към IT. По-точно. Да. А как преминаха тези изпити след дългата изолация? Спокойно ли беше? За мен лично да, изолацията ми помогна да се концентрирам и да мога за по-лесно да се, нали, да се справя с матурите, да. След английският е биологията. Голям интерес има и към география и икономика. Следващата пожелание е философията. Математиката, химията и физиката остават доста по-назад в избора на зрелостниците. Най-много желаещи да се явят на матура по език след английския са учениците избрали немски, след него се нареждат тези с френски и руски, следвани от испански език. Най-малко са избрали да се явят на изпит по италиански език. И сега към първото електронно класиране, не първото електронно, но излезе първото класиране, което е електронно в община Бургас вече много години. То вече е ясно, само 38 деца от регистрираните за първи клас тази година не са били приети на първо класиране в бургаските училища. А родителите на приетите вече деца трябва да ги запишат в съответното училище в срок от 5 до 12 юни. Ще видите по-дълго интервю малко по-късно, но сега един по-кратък репортаж. Общо 37 116 зрелостници от цялата страна се явиха на втория задължителен изпит. Всички ученици и от анкета на канал 0 посочиха, че са избрали английски език за втората задължителна матура. Какъв избор направихте днес за матурите? Английски. А защо избирате английски? Най-лесен ми е, интересен ми е за това. Какво мислите да учите за напред? Ще опитам в Симеоново за полицай и за пожарникар, ако не в НСА спортната академия. Ще е нужен ли английски? Не. Английски език. А защо точно английски всички избирате? Аз избрах английски, защото в принцип не... година, тъй като в този набор са се родили по-малко деца. Неприетите на първо класиране също са по-малко тази година, едва 38. Но родителите могат да не се притесняват, тъй като свободните места са достатъчно. Миналата година имаше повече некласирани ученици, пак казвам поради по-големия брой на випуска, който приемахме. Обикновено толкова са процентно некласираните ученици. Причината да бъдат некласирани са няколко. Най-основната е, че има родители, които желаят само и единствено училище в района, който им е определен по местоживение и не записват други желания. И когато местата са недостатъчни в съответното училище, не всички деца могат да се класират. Тъй като при нас системата е централна, ние сме дали възможност родителите да избират в района на местоживеене не само едно, а няколко училища, които са им близки по района. И когато се посочи само едно училище, а детето не се класира в съответното училище, тогава се получава това.
Както всяка година, най-много некласирани има в централна градска част, която е най-желаната. Там има некласирани 14 деца, но свободните места са 30. В комплекс Славейков, Ветрен и Банево само 9 деца не са класирани. Там свободните места са общо 32. В комплекс Изгрев има 10 некласирани деца и 33 свободни места в училищата. Всички, които са приети, трябва да се запишат от 5 до 12 юни. Тези, които са некласирани, трябва да изчакат ново обявяване на свободните места. Ние ще обявим на сайта на общината отново в системата свободните места. И тези, които не са класирани на първо класиране, могат да влязат да пренаредят желанията си в зависимост от техните предпочитания и броя на свободните места, които има в отделните училища, след което следва второто класиране за всички ученици, които не са класирали. Свободните места ще бъдат официално обявени в електронната страница за прием на първи клас на 16 юни. А родителите, чието деца не са приети на първо класиране, могат да променят реда на желанията за второ класиране от 17 до 23 юни. Поради изискванията за безопасност, записването за новата учебна година ще се извършва по телефона или електронна поща, а не на място в училището. Сега към заразата с коронавирус. Знаем, че доста медици, 9 медици, мисля, че бяха заразени. Вчера беше открито огнище, отново в Сливен. Според кмета на Сливен, роми са внесли заразата в Сливенската болница и той иска затварянето на ромския квартал в Сливен. Затворено е инфекциозното отделение и в Ямболската болница. Кметът на Сливен Стефан Радев съобщи, че състоянието на медиците е стабилно, а възможно е пациентите, които са внесли заразата в Сливенската болница, да са от ромския квартал Надежда и той ще настоява за неговото затваряне. Все още не е ясно какви са резултатите от 15-те проби на медици, които се очакват към момента. Може би ще бъдат обявени в следващите минути. 8 медици от Сливен са заразени, 7 от тях са от гастроентерологичното отделение на МБАЛ Хаджи Димитър. Стабилно е тяхното състояние. Отрицателна е пробата на общинската служителка, която пък е била в контакт с медиците. Най-добре е болницата да затвори врати за няколко дни, е казал кмета на Сливен. Затягат контрола върху горенето на отпадъци. Отдавна се говори това. Да видим докъде стигна. Депутатите одобриха на второ четене промените в закона за околната среда, с които затегнаха значително правилата за изгаряне на отпадъци, отпадъците, боклуците, особено тези нелегално внесени или легално, които доведоха до скандалите в последно време в България и отстраняването на заместник-министъра по екологията. Да видим още. Новите текстове задължават всички инсталации за горене на отпадъци, независимо от техния капацитет, да преминават през процедурата по задължителна оценка на въздействието върху околната среда. На задължително ОВОС ще подлежат и така наречените експериментални инсталации. През изминалите 2 години това се е случвало само с едно съгласувателно писмо от страна на компетентния орган, което не гарантира в достатъчна степен, че са отчетени всички възможни рискове и осигурена добра защита на околната среда, категорични са вносителите. Приемането на предложените текстове ще доведе до засилване на превантивния контрол. Включително ще внесе успокоение сред обществото, което е силно притеснено от изнесените случаи, свързани с опасения за нерегламентираното изгаряне на отпадъци или работа на инсталациите при непозволен режим. Какво се случва в Съединените щати? Въпреки комендантския час, наложен в множество американски градове, хиляди хора отново излязоха по улиците в знак на протест срещу расизма и полицейското насилие. Вълната от недоволство е прераснала в безредици, мародерства, разбиване на магазини и други безчинства. Тя беше предизвикана от смъртта на чернокож, който беше задушен до смърт от полицай по време на арест в Минеаполис. А безредиците в САЩ имат доста по-дълбок замисъл от масов протест срещу расизма и полицейското насилие. Тези събития са стъпка към пренареждане на политическата система не само в Съединените щати,
но и в целия свят. Така коментира в студиото на Канал 0 експерта по сигурност Петър Василев ситуацията в САЩ. Според Петър Василев, действия, подобни на тези, на които ставаме свидетели през последните дни в Съединените щати, са били планирани, подготвени дълго и много внимателно. Това е един отдавна подготвен процес и е продължение на борбата с така наречената дълбока държава с президента Тръмп. Просто той убийство беше един детонатор, който по някаква случайност даде начало на тези процеси, но аз съм сигурен, че ако не беше това, ще да се намери друга причина. Тайното управление на света, обект на разследвания и обширни анализи в различни конспиративни теории, в крайна сметка може да се окаже напълно реално и съществуващо. Едни казват тайно правителство, между другото всички определения са верни, други казват управление на тайните служби, така да не го съгласуваме. Въпросът е, че това е орган, който стреми да командва и да подчини официалната власт. Между другото, до този момент доста успешно, да припомним, че един мастит политик от ранга на Ричард Никсън беше свален и то когато дълбоката държава още не беше в пълната сила. Подмяната на цялото руско правителство, готвената промяна на властта в Китай и не на последно място, глобалната истерия около коронавируса са също знаци, че се готви световно пренареждане и политическа промяна, категоричен е Петър Василев. Въпреки така уверенията на топофикации на електроразпределителни дружества, че няма да има поскъпване, най-вече от топофикациите уверяваха, че няма да има поскъпване на топлоенергията, не се предвижда такова. Всъщност газа има най-драстичното си поевтиняване от много-много години насам. Така или иначе, топлинната енергия и тока ще поскъпнат от 1 юли за цялата страна спрямо сега действащите си цени и вече от Комисията за енергийно и водно регулиране потвърждават това. Цената, която беше променена през месец май, предвижда разчетите на Комисията за енергийно и водно регулиране. Най-голямо увеличение се планира за София на топлинната енергия. Парното поскъпва. Уж тяха да връщат пари, които все още се очакват да бъдат върнати на абонатите, на клиентите. Не само, че такова нещо още не се е случило, но и цените все пак ще поскъпнат. Въпреки, пак повтарям, включително на Бургаската топофикация, уверенията, че няма да има поскъпване. Повишение с 15 до 18 на 100 се предлага за Бургас, за Враца и за Разград. За Велико Търново се предвижда също доста поскъпване на парното с 9%, за Варна с 8% и за Плевен с 3 на 100. Днес предстои комисията да проведе открито заседание по доклада си за бъдещата едногодишна цена на парното и топлата вода. Поевтиняване с 2% при тецовете на газ е предвидено само за Пловдив. Не знам, може би това означава, че останалите тецове не са на газ. Въпросът е защо и до кога ще се горят всякакви други боклуци, но не и чистия природен газ. Предложенията за нови цени на парното са формирани на базата на изготвени от регулатора, от КЕВР, прогнозни цени на природния газ и се предвижда да важат до 1 юли следващата година. Честито на печелившите, както се казва. И сега един поглед към буферен резервуар, който ще предпазва квартал Сарафово от наводнения, които са предизвикани от поройните дъждове. Заради особеностите на релефа на брега там, при обилен валеж, дъждовната вода от близките земеделски площи се стича към квартал Сарафово, наводнява улици и жилищни сгради. Да видим още за този буферен резервуар. Но
10 пъти, като това е станало причина за поражения по инфраструктурата. При проектирането на резервуара са взети предвид данните, събрани при наводненията, както и тенденциите в промените на климата в последните години. Хидротехническото съоръжение ще е с обем от 7000 кубически метра и ще има възможност да поема 500 литра в секунда. Събраната в резервуара вода ще бъде изпомпвана в канализацията. Съоръжението ще се намира в близост до улица Лазурна. В момента се изграждат приемателните компоненти и връзката с канализацията. Очаква се буферният резервуар да бъде завършен до 1 метър. От 8 юни детската млечна кухня ще върне услугата за доставяне на храна и в стъклени бурканчета. Млечна кухня Бургас единствена предлага храната за най-малките, освен в пластмасови опаковки и в стъклени шишенца и буркани, които, знаем, са много-много по-здравословни за всички от пластмасовите. Такива да видим. От началото на следващата седмица всички, които желаят да се възползват от услугата Млечна кухня, трябва да си осигурят бурканчета и при заявяване да уточняват в каква опаковка искат да си получат храната. За сега Млечната кухня ще продължи да използва и пластмасови съдове, но амбицията е постепенно намаляване и спиране на използването на пластмасовите за сметка на далеч по-здравословните стъклени съдове и прибори. Освен това, родителите на децата сами могат да избират менюто и пункта, от който ще вземат храната директно от страницата на Община Бургас. И накрая само да ви кажа, че спират брифингите на Националния оперативен щаб. Да видим до кога ще продължават да ни информират за данните на коронавирус. Щабът ще продължи да функционира до 31 декември. Значи не го спират съвсем до края на годината. Ще останем информирани, за да има възможност за реакция при необходимост, тъй като знаем, все още има опасения, че може да има и втора вълна, дано те се окажат неправилни. Информация за заразените пък ще бъде обявявана на информационния сайт на щаба. Информацията няма да бъде спряна, но това непрекъснато включване на щаба създава чувство за безпокойство. Трябва да се научим да живеем с този вирус. Искаме да се върнем към нормалния начин на живот. Това посочи премиера Бойко Борисов. Всъщност, вече отбелязахме точно 100 дни, откакто беше издадена заповедта за откриване на Национален оперативен щаб. Премиерът по този повод благодари на всички граждани, на всички българи, че в началото поне са спазвали доста строго мерките на щаба, тогава, когато всички бяхме много изплашени, когато и най-големите неверници дори си останаха вкъщи, слагаха маски и си миеха ръцете. И може би това ни спаси от връхлитане на истинската вълна на епидемията, която се случи в големите европейски държави, където нещата все още не могат да бъдат овладяни. Така че да се говори, че нямало коронавирус, не просто е наивно, а е опасно. Ние по някакъв начин успяхме да се спасим от тази вълна. Нека все пак останем на ниво висока хигиена и така дистанция. Поне това. Това е от новините. Продължаваме след малко с прегледа на печат. Поглед към вестниците тази сутрин, да видим как вестник Труд тълкува брифинга на премиера Бойко Борисов, който разпореди: оправете недомислиците с маските. Вижте тук в какъв момент е хванат Бойко Борисов и как обвинително ни сочи с пръст. Само че не нас, а той се скара отново на своите министри, в случая може би на здравния министър. Новините, акцентите, които са изведени от тази тема, са: след 15 юни остават само социалните мерки, санитарните отпадат. Правителството отпусна 15 милиона лева за детските градини в София. Премиерът поръча на здравния министър Кирил Ананиев да оправи недомислиците в своите заповеди за задължителното носене на маски. Колко пъти помолих да прочетете внимателно. Моля те, братко мой, така се помоли премиера на здравния министър. Отиваш и поправяш тези недомислици, каза министър-председателя,
по време на първото присъствено правителствено заседание след извънредното положение. На трета страница прочетете, а въпросните недомислици са, че къде може, къде не може, кой е длъжен да бъде с маска, кой не е длъжен и такива наистина детайли, които са важни да бъдат уточнени, защото в крайна сметка какво се получи, маски носят само тези, които са по-предпазливи, по-хигиенични, да речем, на които не им харесва по-близкия контакт с останалите и по принцип може би имат проблем с този близък контакт и им харесва дистанцията. Признавам си, например, че аз съм една от тях. Има пък други хора, които изключително много ненавиждат маските, пречат им, затрудняват ги, смятат ги за безмислени. Затова наистина трябва да е много конкретно от кого се изисква задължително и от кого не, къде и така нататък. А всички останали, които искат да си носят маски, да си ги носят. Предупреждение на Агенцията по вписванията. Хакери атакуват с фалшиви имейли. На седма страница и в моя имейл. И аз мога да потвърдя. Много-много фалшиви напоследък получавам и от банката си. От Агенцията по вписванията не съм. Но различни наистина, които по всякакъв начин се опитват да се докопат до вас и по някакъв начин да докопат малко от вашите пари или пък повече, зависи колко имате. Една така доста трогателна реч на бащата на убития студент Андрей Монов, който вече почти се забрави случая, Христо Монов се обърна към властите, Лозан Панов руши подмолно доверието в съдебната система. Ако възобновят процеса срещу убиеца Пол Фриман, може би си спомняте инцидента, при който той прониза с нож въпросния Андрей Монов. И в момента, т.е. дълги години вече, ще го пускат ли, няма ли да го пускат, той лежа известно време в затвора. Сега искат да възобновят процеса с някакви нови доказателства, нови видеа, в което се виждало как той всъщност искал да помогне на някакъв друг човек, както самия Пол Фриман твърдеше преди това, че искал да защити човек от малцинствата, от така този български варварин, който нещо се е карал с него и в крайна сметка това доведе до смъртта на един млад българин. Ако възобновят процеса, нека той поне за една нощ се върне в затвора. Не знам какво означава това, но това каза бащата на убитото момче. Още теми от труд. До седмица фирми осиновяват белите тигри Нарцис и Киафа. 38 кг торта получи Артайда за рождения си ден. Това пък е една слоница, индийската слоница от столичния зоопарк. Очевидно това е разходка в Софийския зоопарк, където разбираме, че някакви фирми ще установят белите тигри. Очевидно зоопарка не може да се справи с тяхното отглеждане и по-скоро с тяхната финансова издръжка. А в първия матч в ерата Сираков, имаме термин. Левски с 5000 фена срещу Лудогорец. На страница 26 прочетете какво се готви. Търговията иска първо ум, второ пари, трето доверие. Може би някои български търговци постигат първите две, но за третото, като че ли остава най-спорно, така че нека прочетат българските търговци пророчествата на известния политик и банкер от миналото Атанас Буров, един от най-големите ни финансисти, политици, на страница 15, прочетете поредната рубрика на вестник Труд. А на втора страница, разбира се, ще прочетете отново, тъй като видяхме и по националните телевизии репортажи от това как един млад шофьор Вилня из Саварна, създавайки опасност за живота на много хора, които просто бягаха наоколо и се чудеха как да се спасят от този полудял човек. Да, той всъщност буквално
бил луд, нали, казано грубо. Така политическата толерантност не допуска да се каже така, но не знам пък дали допуска, както е в България, подобни хора да вилнеят по улиците. Какво ще се случи? Тепърво ще се види. Той е бил с биполярно разстройство. Кой му е дал кола? Книжка поне не са му дали. Нямало е книжка, но кой му е дал кола в ръцете? Не е ясно. Последиците ги видяхме всички. И сега от Меридиан Матч пускат само с карти на Герена. 5461 фенове ще гледат Левски Лудогорец. 546 идват от Разград. На страница 2 и 3 прочетете за мача. Революция правят лига с 16 отбора в волейбола на страница 14. И още от Лаута хърватин се чуди за 75% по-висока заплата. Чуди се човека. На страница 7 прочетете за какви пари става дума. И един пробив на страница 9. Българин стана най-младият треньор в Австрия. Това е от спорта и с това приключваме прегледа на печата днес. Останете с нас, предаването продължава след малко. И сега продължаваме с подробности около приема в първи клас след излязлото вече първо класиране. Както разбрахме, само 38 деца от регистрираните електронно в първи клас в бургаските училища. Само 38 деца не са приети на първо класиране. Но какво да правят на приетите вече деца? Те трябва да регистрират децата от 5 до 12 юни в съответното училище да ги запишат. А какво да правят пък тези, на които детето не е класирано и по какви причини не е било класирано? Подробности сега ще видим от заместник-кмета Йорданка Ананиева. Ще видим и още няколко новини, които пък са свързани с ремонтите на училищата, програмата първокласно начало и две нови програми, два нови проекта по програмите. Всички от тях са финансирани от бюджета на общината. Разбира се, общината се готви, има готовност и с нови проекти и очаква следващ етап на европейско финансиране, за да кандидатства веднага или пък финансиране от Министерството, за да кандидатства веднага. До тогава цялото финансиране на всички тези проекти, които ще чуете, се поемат от общината. Да видим още. Госпожо Ананиева, приключи вече първото класиране за първокласниците. Първо да направим сравнение. По-малко ли са тази година като бройка и какви са причините? Тази година са малко по-малко броя на децата, които са се регистрирали като първо класиране в системата. Малко по-малък е и випуска, който извеждаме в детските градини, така че това беше очаквано за нас като по-малък брой. Защо? Просто по-малко родени деца има през тази година, които подлежат на първи клас. Така че очаквано е броя да е по-малък тази година като випуск, който ще приемем. 1906 са децата, които са се регистрирали в системата. 1868 са приетите на първо класиране в системата. Има много малко некласирани ученици. Също да сравним с миналата година, имаше ли повече некласирани и защо? Да, миналата година имаше повече некласирани ученици, пак казвам поради по-големия брой на випуска, който приемахме. Обикновено толкова са процентно некласираните ученици. Причината да бъдат некласирани са няколко. Най-основната е, че има родители, които желаят само и единствено училище в района, който има определен по местоживение и не записват други желания. И когато местата са недостатъчни в съответното училище, не всички деца могат да се класират. Тъй като при нас системата е централна, ние сме дали възможност родителите да избират в района на местоживеене не само едно, а няколко училища, които са им близки по района. И когато се посочи само едно училище, а детето не се класира в съответното училище, тогава се получава това. Например, в централна градска част има много училища,
имаме само 10 некласирани деца, но хубавото е, че имаме много свободни места, 30 свободни места в същия този район на Централна градска част. Има и в Княз Борис, и в Любен Каравелов, и в Яворо свободни места, и в Иван Вазов. Т.е. има достатъчно места, които тези деца, които не са класирани на първо класиране, се ориентират на второ, защото родителите може да са забравили, може да не са искали да посочат друго училище. Къде са най-много некласирани и пък съответно има риск да... Има ли риск да не се намери място? В центъра са най-много некласираните и няма риск. Тоест достатъчно места имаме в Централна градска част, в училища хубави, всичките ни училища са хубави, не само в Централна градска част, но училищата са хубави, персоналът е много добър. Последните няколко години много инвестиции вложихме в училище Любен Каравелов и в училище Княз Борис и в всички училища на Бургас. Така че училищата наистина са с добра материална база, с много добър състав учителски. Самата работа по време на криза и на епидемия доказа това. Всички училища се справиха прекрасно. Отделно от това, ние продължаваме проекта Първокласно начало и тази година. Ще обновим всички класни стаи, така че всички ученици да бъдат равнопоставени по отношение на условията, при които ще се обучават, и по отношение на методите, защото ние включваме от миналата година много интензивно обучението в виртуална среда, така че това също помогна много на нашите ученици при тази пандемия и при продължителното стояние в къщи, така че гарантирам, че наистина са достатъчно свободните места и на второ класиране могат да родителите да се изберат от тези места, където има. Това, точно това да кажем. Сега какво трябва да направят родителите и какви са сроковете? Сега всички, които са приети в периода от 5 до 12 юни, трябва да отидат в училището или по електронен път да запишат своите деца, да потвърдят записването им. Поради изискванията за безопасност все още сме в епидемична ситуация, да. Записването за учебната година ще се извърши или по телефона, или електронна поща. Допускаме и на място в училище, като родителите, учителите и директорите създадат съответните условия за спазване на дистанция, за дезинфекция и всичко необходимо, но основно родителите могат да използват електронната система, т.е. телефон и електронна поща, за да сканират и да представят документите, които са необходими, за да удостоверят записването на детето в училище. Това е за които са класирани. Които тези, които не са, какво да... След като приключи записването, може да има ученици, които няма да бъдат записани, които няма да могат да удостоверят едно или друго обстоятелство, което те са посочили. Дали адрес, дали други предимства. Ние ще обявим на сайта на общината отново в системата свободните места. И тези, които не са класирани на първо класиране, могат да влязат да пренаредят желанията си в зависимост от техните предпочитания и броя на свободните места, които има в отделните училища, след което следва второто класиране за всички ученици, които не са класирали. Много имаме в този период и много родители, които са пропуснали срока да се регистрират в системата, не са кандидатствали за първо класиране, така че този брой деца ще се увеличи на второ класиране. Т.е. всички от тези, които са пропуснали да се запишат при първо, ще имат възможност да го направят при второто класиране. Отново казвам, не само в центъра, във всички райони има свободни места. И в Менеродник има, и в Славейков, и в Изгрев. Във всички квартали и райони на община Бургас има свободни места за ученици първи клас, така че родителите могат да не се притесняват, могат спокойно да си направят регистрация, ако нямат такава, и да си посочат училищата, които желаят, да може да участват във второ класиране. След като и то приключи, пак ще обявим резултатите и ще обявим вече свободните места, за да може следващото класиране. За окончателното, трето.
Да. След това има и попълване на незаетите места в самите училища. Тоест имат достатъчно възможности. Вярно е, че най-много ученици приемаме на първо класиране, но и второто, и третото, и попълването на местата, които са свободни, до началото на септември в общи линии уточняваме броя на учениците, които ще поемем в първи клас. До тогава ще бъдат готови и всички класни стаи. Те ще бъдат отново абсолютно обновени, с нова училищна мебел, с нова визия, с нови методи на преподаване, включващи интерактивна дъска, работа с таблети, работа на децата в такава електронна среда, за да могат наистина да са подготвени за предизвикателствата на времето, в което живеят. Само да уточним, кои основни грешки допускат родителите, за да не бъдат все пак класирани децата им, освен че, очевидно, най-често допусканата грешка, че не посочват втори избор. Втори или трети избор. Те имат право на повече от един избор. Това е едната грешка. Другата грешка, която допускат най-често, е да не посочват правилно териториалната дирекция, в която живеят. Най-често грешката е, се случва с комплекс Възраждане и териториална дирекция Възраждане. Която е в Меден родник. Понякога родителите объркват комплекса, в който живеят, с териториалната дирекция и това е причината да не бъдат приети, защото не отговарят на това, че живеят в района, те не живеят там. Така че това е една от следващата грешка и тези, които не са класирани, една част от тях са такива деца. Другата грешка е, когато не посочат нещо, което трябва да посочат в системата и оттам губят точки, примерно, имат чисто технически грешки. Но тъй като ние отдавна работим с тази система, сега има градове, включително и големите градове като София, те първа въвеждат електронна система. Ние с тази система работим много години вече. Нашите родители са свикнали да кандидатстват за детска градина по този начин и сега и за училище по този начин. Тоест, системата е проработена в годините и все по-малко са грешките, затова имаме и толкова малко некласирани ученици. В смисъл, те са в рамките на статистическата грешка. Пренебрежимо малко са. Така че има достатъчно възможности и за тях и ние сме готови, госпожа Таралова, която е директор дирекция образование и колегите от регионалното управление и колегите директори на място дават указания на родителите, така че да могат да са спокойни и да направят най-добрия избор за своето дете. Това е важно за нас, детето да отиде с желание на училище, да е избрало училището си, учителката си, да попадне в една среда на свои връстници, приятели, с които ще учи дълго време, много години са напред пред него в тази система. Така и в тази посока на привлекателност споменахме вече за ремонтите и за програма Първокласно начало. Можем ли да обобщим до този момент? Наистина много училища са ремонтирани. Към кои райони сега са насочени, е насочен фокуса от към гледна точка, така да се повиши комфорта на класните стаи? Всички. Ние миналата година говорихме за това, че Първокласно начало обхваща всички училища, всички класни стаи, независимо от това къде се намират в общината, дали са в центъра или са в селата около града в общината. Учениците са при абсолютно едни и същи условия. Имат еднаква среда за учене, еднакви мебели, еднакви интерактивни дъски, еднакви таблети, всичко, което ползват като помагала. Учителите са обучени по една и съща методика, т.е. те получават така наречения равен достъп. Да, всички имат достъп до ресурси еднакви в рамките на общината. Какво предстои като следващ етап? Другото, което предстои в момента, което сме стартирали, започнахме от миналата година обновяването на дворни пространства. Не само от миналата година, всъщност от няколко години се стремим да обновим и дворните пространства на училищата. Тази година ни е малко по-трудно с оглед на кризата, по-малките постъпления в бюджета на общината, но независимо от това ще се опитаме да направим някои от площадките, да продължим това, което сме започнали, да започнем нещо, въпреки че няма да е в този обем, който го искаме. Една програма, която гласува Общински съвет, е свързана с обучението по безопасност на движението. Един много важен за нас важно направление. Затова
всички училища основни, където има първокласници, ще има и площадки за безопасност. Програмата вече е в ход, тя започна да се изпълнява, така че успоредно с първокласно начало вътре в класните стаи ще има и инвестиции в средата, най-вече по отношение на часовете по безопасност на движението, което всяко училище има в програмата си, е длъжно да провежда. И ние сме пък длъжни да осигурим средата, където това може да се случи, за да могат родителите и учениците да бъдат спокойни за това, което че децата им наистина са обучени и могат да се справят с предизвикателствата в тази посока. Само за секунда, че колегата е забравил да си изключи телефона. Другото важно, другото важно, което сме започнали от няколко години и се опитваме поетапно да направим, е достъпната среда в нашите училища. Голяма част от училищата строени отдавна и входовете им са недостъпни, нямат рампи, нямат платформи, а все по-често имаме ученици с двигателни проблеми, които ползват инвалидни колички, които не могат да се придвижат по етажите на едно училище, ако няма изградена достъпност. Миналата година изградихме в две училища, едното е Найденгеров в Мелен Рудник, там имаме деца с увреждания по програма Красива България. Още едно със средства на общината и на училището изградихме в училище Пейо Яворов, също вътрешен асансьор. Другото важно нещо, което се опитваме от няколко години да правим поетапно, е да изграждаме достъпна среда в нашите училища. Все по-често имаме деца с двигателни затруднения, които ползват инвалидни колички. Им е трудно да се предвиждат по етажите в едно училище. Не само да достъпят първи етаж, но да ползват и различните специализирани кабинети. Затова изграждаме такава достъпна среда. Миналата година приключи изграждането на такава достъпна среда в училище Найденгеров, където изградихме асансьор, и в училище Пейо Яворов, където също направихме съвместно с училището и общината асансьор за хора с увреждания. Тази година предстои такъв да се случи за училище Димчо Дебелянов. Те вече имат готов технически проект. В момента той минава на одобрение и много скоро ние ще започнем неговото реализиране, за да може за началото на следващата година да осигурим достъпна среда и за това училище. И така поетапно всички училища ли трябва да бъдат? Да, опитваме се там, където имаме заявено желание от страна на директорите. То имаме осигурено в някой, примерно в ПМГ е осигурено, в Коджакафалията, в Иван Вазов електрото, в Елин Пелин. Нали, те по различните оперативни програми, когато правим основен ремонт, се опитваме да включим и достъпната среда. В строителния техникум има рампа и асансьор. В смисъл навсякъде, където правим основни ремонти по различните оперативни програми, включваме и достъпната среда. Но има места, където я правим с тенденциозно, т.е. целенасочено, защото имаме заявка от училищата, че имат деца, които имат нужда. Сега продължавам, за съжаление, с две много неприятни новини. Първата не толкова. 25 са новозаразените от коронавирус у нас. За съжаление, така има нарастване на бройката, но все пак държим под контрол положението. Общо 2585 са установените до сега заразени с COVID-19. Има и двама лекари новозаразени. След вчерашните 8 медици, сега имаме и двама лекари новозаразени, което също е доста неприятно. И другата тема, която, разбира се, ще следим и от която всички тази сутрин усъмнахме с лекото усещане, че също трябва да бъдем освидетелствани от психолози или от психиатри, или и аз не знам вече, защото така, някои от натоварените с отговорности и с контрол институции в тази страна стоят, гледат ни всички нас, гражданите на тази страна, в очите и ни обясняват: не вярвайте на очите си, а вярвайте на нас. И какво е развитието около строежа на Алепу, за който всъщност ни се обясни, че това не е строеж. Флагман съобщава тази сутрин: строително разрешение за подпорната стена на
Алепо е подменено. 3 стълбища и 3 асансьорни шахти има подпорната стена на плажа Алепо. Това е подпорна стена с асансьори и с стълбища. С нотариално заверена декларация възложителят декларирал, че се отказва от издаденото разрешение за строеж, т.е. той е имал разрешение за строеж човека, но се е отказал от него много благородно и е решил просто да укрепи брега. Председателят на Камерата на геодезистите Йоан Картеризиан алармира, че е извършено абсурдно подменене на строителното разрешение за въпросния строеж на плажа Алепо, който видяхме. Това става ясно от отговор на РДНСК до камерата, която подаде сигнал за незаконното строителство. С нотариално заверена декларация възложителят декларира, че се отказва от издаденото разрешение за строеж, което е минало вече екологично съгласуване и е решил да извърши брегоукрепване. Главният архитект се е съгласил с това, без обаче да го съгласува с екоинспекцията. А расте скандала с така наречения шофьорски плаж край Созопол, причината е укрепване на свлачището, което вече е достигнало четвърти хотелски етаж. Ако до този момент сте напълно объркани, очевидно всички сме така и очевидно нещата са направени точно за да ни объркат. Направени са по този начин, точно за да изгубим в един момент къде е дирията, кой е виновен за поредното безумие на българския бряг. Сградата е не повече от 50 метра от брега на морето и е сложно укрепително съоръжение. Това се опитват да ни убедят от миналата година и възложителя, и държавния строителен контрол. Това пък са думи на репортера Лора Стаматис по BTV е излъчен репортажа. Междувременно сградата порасна на 4-етажна. И както един популярен рапър казва, гадно ли ви е, за да не ни е все пак толкова гадно, ще погледнем към една друга тема. Вече са отворени фитнес залите и след дългата изолация и предстоящите летни дни на плажа, много хора искат да си върнат по-добрата форма, за да изложат тялото си на слънчевите лъчи, без да се притесняват от своя вид. Сега ви предлагаме една фитнес серия на нашите приятели от спортен клуб Аякс, за да видите как можете първоначално да се върнете във форма. Имаме още няколко серии подготвени за това. Ще видите и канго джъмп, ще видите и зумба, но в следващите ни предавания. Сега завършваме с фитнес. Ами да тренираме! Какво друго ни остава? Довиждане до утре в 8.